базирано. Проектното предложение е подадено по процедура подкрепа за енергийно ефективни системи за улично осветление по Националния план за възстановяване и устойчивост. Това е първия финансиран проект на общината ни по Националния план и първата възможност, която имахме. Проектът е класиран на поред 11 от общо 68 финансирани проекта. Проектът е на стойност 1 224 000 лева, като безвъзмездната финансова помощ е 750 000 лева и собственото участие 473 000 лева. Това проектно предложение е насочено към повишаване на енергийната ефективност на уличното осветление на общината.